Срещу това ли не пусна сериозно? В смисъл, това е като кюфтел в океана. Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в The Last Leviathan. До сега в тази игричка правихме какви ли не кораби, бихме какви ли не неща, но не сме стигнали до месото и картофите на самата игра. Какво визирам под месото и картофите? Под месото и картофите визирам ето този гейммод, който до сега не сме изпробвали. Това е Crusade гейммода и това е основният гейммод, върху който трябва да се фокусираме сега. Да, това е нещо като сторилайн, но не е точно. Тук имаме различни чаленджи и различни карти, две от които те първа ще бъдат добавени. Да, ето този чаленджи, ето тук, в този мап има 14 чаленджа и за сега съм направил само един. Който и аз не спомням кога съм направил, може би когато за пръв път влязох в играта, може би тогава съм го направил, но нека пуснем тази карта и да видим за какво става въпрос. Искам да мина всички 14 чаленджа и това, което виждате пред мен, това е един експеримент, който се провали жестоко. Та сега искам да намеря някакъв кораб, който да изпробвам този път. Ще изпробваме с този Hellsteamer. Та, това е кораба, който си избирам. Мога да го избера, нали? Може да го избера? Окей, супер. Creator Update. Идеално. Та, сега... Чакаме нашия кораб да се зареди. Окей, в момента си избрах и кораб и смятам, че сме готови да започнем първия чалендж, който виждаме от срещата. Тук имаме карта. Аха, ето това нещо тук, нали? Добре, супер, та... Това вече е нещо ново. Та, ето го нашия пръв чалендж, ето тук. Трябва да победим ето този Джоан Тургис. Та, нека да отидем там. Холи моли, мисля, че тук що се размазах в някой бряг. Нека да бързо прегледаме кораба. Липсва ли нещо? Да, липсва един блок. Мамка му, смисъл, току-що. Що съзнах, че съм си оставил половината кораб там, докато блева в картата, какво по дяволите? Добре. Набързо сега ще се пуснем тук в дока и всичко останало. Да, почти стигнахме до самия чалендж, ето това представлява той, ето това нещо тук. И нека да видим какъв ще бъде той, трябва да победим някакъв кораб. Не знам какъв точно ще ни пусне, но ми е интересно да видя. Мисля, аз си избрах най-бавния кораб за това нещо, сериозно ли? Добре, супер, да, сега. Старт активити и започваме двубоя. Къде си, уей? Джоан Тургис, къде си? Аха, сериозно? Холи моли. В смисъл, срещу това ли ме пусна, сериозно? В смисъл, това е като кюфтел в океана. В смисъл, и сега идвам и ще те направя на... Пробвам се стоваря директно върху него. Бум, бич! Та, почти размазахме Джоан Тургис. Тургис? Добре. Но той има повече бъчви по себе си, отколкото уредия. Сериозно ще ме пуснеш срещу само това? Какво? Малко така ми се разпадна кораба. Малко започна да ми се разпада кораба. Това не беше предвидено. Но нека да го довършим. Това беше края на този кораб. За 57 секунди го победих, даря ми 3 звезди и всичко останало. Сега, къде е следващия чалендж и мога ли да си поправим кораба между чалендждите? Изглежда, че мога, което е супер, та следващия чалендж е ето там. И предполагам, със всеки следващ чалендж корабите би трябвало да стават все по-трудни и по-трудни. Но това просто, това беше изистъл. В смисъл това имаше повече бъчви, отколкото блокове по кораба си. В смисъл как да не победя такова нещо? Дори ако бях с пирания, ще я да го победя. Дами и господа, в момента се намираме пред втория чалендж. Нека започнем още сега и да видим срещу какъв кораб ще ни пусне този път. Само се моля за едно нещо, да не го пуска чак толкова надалече. О, шит, той е срещу нас. И ние сме с друг кораб, какво подявалите? Ние сме с... Това мисля, че беше... Какво беше? Това мисля, че беше... Галеон? Не съм сигурен. Така, нека почнем да го тръгваме тежко с уръдия. Да, ние сме с напълно еднакви кораби, би трябвало. А не, не сме с еднакви кораби, неговия малко после има повече уръдия. От това, което мога да видя. Добре, сега, забавим ход. Holy moly, върхнаха шрапнели навсякъде просто. Добре, оп.
Така е идеално, сега. Бой за теб! Бой за теб и твоята кожа. Добре. Сега се приближа малко повече до него и в момента. Тежко. Да, трябва да му взривя къщичката на този приятел и оттам да седне. По-добре да му открия къщичката, ако му взривя играчите. Това нещо е много здраво между другото. Не знам какво е, обаче, може би защото аз имам само три уредия. Или той е много тежко брониран. Не е брониран на правилните места. Добре. Окей, бой за теб, бой за теб, почти го приключихме, супер. Това е почти всичко от него. Останаха още няколко големи парчета, които трябва да раздробим. И нека се върна назад. Добре, цялата му предница е непокътна. Смисъл какво път я олите. Добре, съвсем малко ни остана, съвсем малко ни остана. Почти го вършихме. Изи! То, вече би трябвало да сме го довършили, нали? Супер. Победихме го. За малко по-дълго време, смисъл 2 минути този път. Окей, време е за следващата битка. Това се казва 100 TP Race. Добре, това е интересно. Имаме всъщност една битка и това нещо ето тук. Та предполагам, трябва да стигнем до самата битка. Където трябва да унищожим таргет блоковете или... Не съм всъщност... Всъщност не съм сигурен. Предполагам, че е по-скоро това. Та, нека да отидем там. Ще пусна един fast travel. Oh boy. Това със сигурност ще е състезание. А защо подявалите съм с този кораб? Добре, нека изберем нещо бързо и леко. Знаете ли какво? Ще използвам ската. Добре, летящия скат. Та, сега. Нека се приготвим и да издухаме всички. Та, нашия скат е по-голям от всичко тук, общо взето. И даже може да се стреляме, в смисъл, какво педиалите, може и да се стреляме. Добре, това е интересно, това е интересно, но защо педиалите сме толкова тежки? Окей, край, вече започвам да стрелям и то стабилно. Това е, това е много яко състезание между другото. Бой за вас и вашите кожи. Така. Защо педиалите не мога да ги стрелям? Това е интересно, окей, сега мога. Добре, бой за теб. Това, приятел, вече му разрушихме задницата. Просто стана аменокарма там, ситуацията. Та все пак мисля, че се пуснах с един изключително бавен кораб. Но... Има шанс да ги настигна. Има шанс да ги настигна, ако продължа да ги стрелям така стабилно. Та, бой! Бой, май майхт. И... Какво подявалите? Аз нямам достатъчно уръдие или какво? Добре, сега! Ела тука! Ела тука! Ном, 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 ном! Се остана жертва на ската. Добре, то просто го разполубихме и така. Holy moly, това беше брутално. Даже все още мъкнем някакви негови чаркове с нас. Добре, сега. Трябва да се прецеля и да... Стреля малко тоя, който е на първо място. Добре, защо се движим толкова бавно? Смисъл, движим се само с 9-10 нота, което е много бавно. Този кат се спомня, че беше доста по-бърз. Сериозно, това ли е финиша на среща? Това ли е финиша? Ще ме чакаш пред финиша? Добре. Добре, няма проблем. И сега ще го раздробим и то стабилно. Бум! Кораб, който е сигурно 10 пъти по-голям от теб, буквално те помля. Но нека не бързам. Нека не бързам, смисъл, загубих си руля. Как подявалите става това? Как подявалите си загубих руля? Окей, не, това стана. Това стана лошо. Добре, поне мога да се насоча горе-долу. Давай сега напред. Напред. Смело напред. Не би трябвало да финиширам. Това беше много фейл състезание. Това беше изключително фейл състезание. Да, успяхме да завършим на първо място. Успяхме да завършим на първо място за 2 минути и 28 секунди, което е супер бавно. Аз имам чувство, че... Ако не бях ги стрелял, тя съм на последно място. Но сега, нека да се пуснем директно на следващото състезание, което е
ето това нещо там. Окей, в момента се намираме на този Pirate Stage и това със сигурност не е кораба, който искам да използвам за ето тази дисциплина. Та тук искам да използвам нещо с малко повече уредия, например, ако мога да ме намеря, например този Hell Steamer. Нека се нека пробваме да минем това ниво с този Hell Steamer и holy moly, още от самото начало започна тежък обстрел, в смисъл holy crap. Добре, трябва да се приготвя малко уредия и да почне да ги обстрелвам тия приятели. Това село, тази крепост. Добре, може би съм твърде далеко, ще пробвам да се приближа малко. Трябва да се боря и трите кули, отстрани имам хелт. Добре. Сега съм с трипъл минигъна. Ой, бой, стъпвам! Стъпвам всичко на кай... На каймар, просто е така на пастер. Добре. Върхме кулата сега, започвам и другата. Японската построещица, която е почти готова. Со, има огромни зещи дупки в едините стени. Трябва още малко, трябва още малко, за да се... Да падне. Добре, бой, бой! Окей, спорихме и първата построение. И сега остава само разбитена на третата. Супер. И съм опасно близо до брега. Добре. Сега искам да заобиколя малко и сега. Да дам на фул енчеладас. Айде на фул енчеладас, просто така. Бой, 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 стабилно. Добре. Почти се борихме. И вече я съборихме. Съборихме и трите кули. Съборихме и трите кули за минута и 22 секунди, което не е зле. И ни даде само една звезда. Защо подявали те ни даде само една звезда? Това е интересно. Дами и господа, това ще бъде всичко за днешния епизод. Следващия епизод ще подхванем ето този приятел, Олаф Нил и неговия кораб. Днес този формат да ви хареса, а всеки епизод ще минаваме по няколко такива предизвикателства, докато не минем абсолютно всичко. Знаете какво да направите? Запалете този лайк бутон. Също така, не забравяйте да се абонирате и ми напишете в коментарите какво мислите за идеята да минаваме по няколко чаленджа всеки епизод. И с вас ще се видим в следващия епизод. Ciao.